С Маргарита ще си говорим за козметика, която не дразни кожата, не дразни очите и не трови организма ви като цяло. И да, съществува такава козметика. Тя се нарича Аврил. Ще ми разкажеш ли повече за марката Аврил? Марката Аврил е френска козметична компания, която произвежда декоративна и бяла козметика за жената, като под декоративна козметика са тези, които сме изложили тук. Бялата козметика са кремове, шамплани, душ гелове, околочни продукти, почистващи. Виждам, че има доста неща от сенки, през лакове, моливи за очи, да. Червила. Но един първи въпрос, който ми изниква естествено е, този лак био ли е всъщност? От цялата гама продукти Аврил, това е единственият продукт, който не е бил сертифициран и всъщност био лак не съществува заради тази слепваща съставка, която помага лака да се свържи с ноктя. Но лаковете не съдържат 7 от най-вредните и отровни съставки, които присъстват за всеки един друг ненатурален, да кажем, и екологичен лак за ногти, като фталати, толуен, камфор и различни петролни и всякакви други отровни, наистина отровни съставки. Неща, които нищо не ми говорят, обаче ти имам доверие, че са вредни за организма. Така. Добре, нека да поговорим тогава за червилата. Червилата са, тези конкретно тук, сега са най-новата серия на Аврил. 9 цвята изцяло съобразени с телесната тенденция въобще за излъчване на грима, като козметика, като визия, като цвят. Кремообразна текстура, кадифена изключително, плътно се нанаси и стои на устните. И може би най-важното, което е за всеки един потребител, абсолютно 100% натурален състав. Като казвам 100% натурален състав, формулата с всичките и съставки вътре, всяка една от тях е природна, естествена съставка, а 37.5% от тези натурални съставки са от биоземеделие, т.е. изключително чисто червило. А за всяка една жена това е, според мен, от важно значение, тъй като червилата обичайно са пълни с алумини, олово, всякакви консерванти, всякакви парабени, всичко това, което си го слагаме на устата, постоянно преглъщаме, даже бях чел някъде едно изследване, че годишно готваме около 2-3 кг червило, тази цялата отрова да я поеме вътрешно е безумно. Така че Аврил е едно много чисто червило. Така погледната статистика да наистина звучи страшно. Да. А може ли да демонстрираме всъщност плътността на червилото, тъй като много хора може би няма да повярват, че то е също толкова... Няколко цвята. Така. Например този. Така, върху тъмата ми кожа не е много точна картинката, но все пак... Личи си достатъчно. Убедихме се, че червилото е покривно. А какво ще ми кажа за пудрите на Аврил? Пудрите на Аврил, както и сенките, те са с предимно минерални съставки от различни естествени минерали с различни растителни цветни пигменти, така че да създават максимално чисто и безвредно и усещания ефект върху кожата. Пудрите са разделени в две категории. Едните се наричат компактна пудра, другите отново са на принципа компактна пудра, но с бронзиращи вътре изкрящи съставки. От компактната пудра имаме 3 цвята, от бронзиращата имаме 2 и създават наистина един много приятен ефект, кадифен, направо чиста, свежа, втора кожа. И дори бронзиращите пудри ли са напълно натурални? Да, отново и биосертифицирани. Отново тези вътре изкрящи съставки идват от естествени минерали. А сенките, ти каза, че е абсолютно... Много богата гама предлага Аврил, да, с много цветове, отново с, основно с минерални съставки. Растителните пигменти са тези, които дават различните цветове, те идват от биоземеделие, така че може да създадете всякаква гама. Лятна, опушена, има още цветове, които не сме представили, просто Аврил работи много интензивно с цветовите гами и предлага наистина актуални и качествени цветове. Виждам, че си ни донесла и фондютен. Фондютен, гамата за въобще тониране на лицето, тръгва от коректорите, през пудрите, фондютените и на завършващата гама руж. Фондютените са 3 цвята, светъл, среден и тъмен, или те са имат различни наименования, но пак са с и натурален и биосертифициран състав. На гърба на всяка опаковка е изписано, ето в случая чета директно, 98.7% от съставките на този фондютен са натурални, т.е. естествени, природни, безвредни съставки и 12.3% са от биоземеделие. Т.е. част от тези растителни съставки проистичат и от биоземеделие.
различните тоналности. Хубава покривност, не е 100%-ва, не е като маска, заради растителните пигменти не може да създаде плътност, но като цяло са много-много добре покривни и една много важна особеност и тънкост за доброто нанасене трябва да се нанася на малки зони, пак заради тези растителни пигменти. Продукта бързо попива и се слива с кожата и не трябва да се повтаря, за да не се излющи. Добре, а какво ще ми кажеш за спиралата и очна линия, очната това предполагам? Линия, да, гамата за очи се състои от спирала, очна линия, моливи и сенките. Спиралата е може би един от най-продаваните продукти на Аврил. Не съдържа никакви вредни смоли и петрол, обичайно както е в конвенционалните спирали, различни петролни и пластични продукти, смоли, които са супер дразнещи очите за хора, особено с по-чувствителни очи и отделно пак през кожата, през клепача, през окото, те влизат в кръвоносната система и тровят организма. Тук съставките са изключително растителни и натурални и чисти. Същевременно спиралата успява да създаде един хубава четка, хубава консистенция, успява да създаде един много хубав обем и дължина на миглите, както са конвенционалните спирали, т.е. по нищо не отстъпва като качество. Предполагам, че същото важи и за очната линия. Че е напълно натурална, но е с еднакво качество на очните линии. Да, дълготрайна, не се размазва и седи много перфектно, лесна за нанасяне, с хубава четчица. И последно да ми разкажеш за почистващите продукти за лице на Аврил. Те са 4, покриват пълната гама от нужди за почистване на лицето, могат да се използват в комбинация или по-отделно. Мултифункционалният продукт е мицеларния разтвор, който почиства и грим, осъжава кожата и я хидратира. А тук имаме демакияж за почистване на грим, имаме почистващо мляко след това или по-отделно, ако има нужда допълнително почистване. Млякото също е дълбоко увлажняващо, почистващо, освежаващо, пак отново от натурални съставки, от био земеделие. Тук, например, имаме 98% натурални съставки и 20% от тях са от био земеделие, т.е. на много чисто мляко. И финално имаме завършващия тоник, който много дами бъркат, че той е почистващ. Не, тоника е завършващата и много важна стъпка в почистването и освежаването на лицето. Тя стяга, освежава и подготвя кожата за приемането на крем. И четирите продукта ли са сертифицирани биопродукти? Да. Добре. Благодаря ти много. И аз. Yes.